Ние сме пълни с предразсъдъци. Деца и техните деца няма да си мият ръцете след това. Но моля те, нека, понеже ми е съвестно, първо се радвам най-вече, че стигнах до тук и заради хората, които сме поканили. А ти знаеш ли кой сме поканили? Поканили сме едни прекрасни момчета, на които аз искрено се радвам и смятам, че всички трябва да се гордееме с тях. Поканали сме момчета от Софийската математическа гимназия, които са част от националния отбор на България. Заповядайте, момчета! Здравейте! Благодаря ви, че сте. Аз съм Петя. Здравейте! Аз съм Петя. Добър вечер, аз съм Петя. Много ви благодаря, че сте тук. Заповядайте. Така, това е Борислав, Светозар, Георги и Любослав. И искам да кажа на всички, запомнете имената им, запомнете физиономиите им. Това са следващите велики българи. България ражда невероятни деца. Още веднъж ви благодаря, че сте тук. Много държах именно вие да сте тук, именно в моите 25 минути, защото искам да покажем колко потенциал има в българската младеж, какви успехи постигате, за да може много малки деца, които сега ни гледат, надяваме се, че не са легнали, да се вдъхновят от това, което вие сте постигнали. Искам специално да чуя историята за MIT, за университета в Масачусетс. Така че започвайте, не знам кой ще започне. Най-срамежливия Георги. Кажете си постиженията. Аз съм този участник в тази лятна школа в IT. Тя сега ще се проведе това лято, 6 седмици ще бъде. И аз съм един от двамата български участници в нея. Колко от света общо? Общо са към 50-60 деца. Така, от целия свят 50 деца. Само нещо да ви кажа. Тези деца са подложени на едно нечовешко натоварване. Те са с златни медали, сребърни медали от Всерусийската олимпиада, която се провежда 2 дни по 5 часа, решава се 4 задачи. Тия задачи, бъдете сигурни, много учители по математика в България не могат да решат. Кои са от вас медалистите? Какви титли имат? Ето го Светозар. Скромността е излишна. Ако може да се разплачете, това върви, но скромността е излишна. Не, той ще бъде скромен, аз ще ви кажа вместо него. Да знаеш. Единственият човек, който от 56 възможни точки е постигнал 56. Yes. При 50 руски отбори, а Русия е една от най-добрите, и един китайски отбор. Това е сигурно, защото слушаш Продиджи. Продиджи на английски е значи гений, гениално дете. Продиджи ли слушаш? Всъщност не. Точно в момента на този MP3 плеер е японска музика предимно. Японска музика. Ето къде е било разковничето, защото не ми върви математиката. И? Значи 56-те точки бяха миналата година. Тази година пак спечелих златен медал. Нещо обикновено, разбира се. Отиваме и печелиме златен медал. Аз се чуда при толкова талантливи деца, които ражда България, как може да бъдем такава ушешавена държава? Само това не мога да разбера. Къде се реже пъпната връв? Момчета, къде тръгвате вие? За къде тръгвате? България ли оставате или тръгвате да следвате навън? Бориславе? Следваме примера на Петя. Правилно. И за бъдеще пак ще се върнем в България. Ще учим в чужбина. Светозар, ти? Ами аз отивам в Ню Йорк и... О! Браво! Значи, ще видим. Няма какво да гледаме, връща се, няма какво да го гледаме. Светозар каза, ако не се върна, кажи, ако не се върнеш. Ще ти се върнат финансите тук и малко по-бавно става, но ще ти се върнат. Ако не се върнеш, какво ще направиш? Ще се опитам да осигурявам парично една мечта на мен и на моите приятели, а именно да направим училище в България. Между другото, този отбор се издържа от един българин, който също се е явявал на олимпиади, който е завършил в Америка, математике, казва се Михов, Дико Михов, банкер е в Ню Йорк и той дава парите за националния отбор на България. Дава стипендии на тези деца. Освен това, едно пенсионно-осигурително дружество, на което не мога да кажа името, защото има много тъп закон и телевизията ще бъде глобена, то също помага тези деца да могат да се явяват. Държавата, мили зрители,
е вдигнала ръка. Тя осигурява само билетите за Международната олимпиада и за Балканската олимпиада. Представете ли си, ако тези деца играеха футбол или някакъв друг спорт, колко ли ще даде държавата? Аз обичам футбол, те обичат футбол, самите те играят футбол, но трябва да мислиме защо толкова малко пари остават за наука. Наистина. Обаче, Валери, извинявай, аз не смея да се намеся, но все пак ние нямаме кауза за науката. Ако може, децата, мисля, че казаха децата. Почти са ви връстници. Казаха достатъчно. Кажете с едно изречение, според вас, какво искате да кажете всъщност на вашите връстници и на по-малките от вас, да следват хубавите примери, които надявам се даваме, и да знаят, че има смисъл да се връщат, има смисъл да се борят, да стават по-добри? Значи, възможностите, може би, повечето хора си мислят, че ги има само в чужбина и заради това се насочат и натам, но трябва да знаят, че навсякъде има възможности, специално в България. Много такива се откриват. Особено когато толкова са медалите от Олимпиада по математика. Всякъде има потенциал, вашето така се развива. Така е, но с една малка разлика. Майката на Светозар е математичка, научен работник, нали? Да. Колко е заплатата на майката? Заплатата на майка ми? Не мога да цитирам точно цифра. Добре. Значи заплатата на майка е под 1000 лева. А заплатата на един учен в Америка, където отиваш, колко е? До толкова не може да борим. Не може да бориш до толкова. Да. Трудна е тази математика. Добре, момчета. Много ви благодаря. Благодаря ви. Гордея се наистина с вас. Приятна вечер. Пожелавам ви нови успехи и следващия път си донесете и медалите, че правят по-добро впечатление. Така. Всички знаете, че Петя е завършила журналистика и драма. Повече май драма съм учила, отколкото... И аз изобщо не трябваше да се намеря.